И от там вече тръгваме да кажем защо е толкова важно. Защото това е първата част от една верига, която ние казваме веригата е опасно условие, опасно поведение, почти инцидент, злополука. Какво е опасно условие? Ето имаме стълба, която е неисправна. Има проблем с нея. Самото съществуване на тази неисправна стълба непосредствена опасност ли е за живота и здравето? Да. Кога? Ако някой започне да я използва без да я провери или провери, а каже, а ще издържи още малко, аз съм лекича, аз съм 58 кг, така че ето, ще имаме опасно действие. След това опасно действие, т.е. когато извършваме това опасно действие, имаме два варианта. В първия ва вариант да се срутим, обаче да, кажем, да, да плюем. Нищо ми няма. И втори вариант, в който да паднем и да пострадаме тежко. Как можем да спрем всичко? Още тук виждаме, че тази стълба е неисправна. Обаждаме се, казваме, тук тази стълба не трябва да се работим. Или я ремонтирайте, или я махнете от тук. Трябва ни е нова стълба. Виждаме, че някъде е хлъзгаво. Дори. Не минаваме от там, разбира се, за да не извършим опасното действие. Казваме, колеги или началник или така, абе там гледай какво е. Дай да посипем, ако е през зимата, дай това. да посипем нещо. И тогава, реално погледнато, ние няма да стигаме до следващите части. Така че, ето ви цялата картинка, нека още на този етап, в който... Видите, че има нещо нередно, вие да се отварите. Мо може да се е случило е. нещо, но са се оттарвали. Okay. Не си мълчете. Кажете, абе, там, за малко но, но, да се да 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 убие вчера. За малко да стане или какво си. Трябва да се направи нещо. Защото ако не казвате, няма как да, да се направи нещо. Нали сега не може всеки да огрее навсякъде, така да се каже.